Монтесори родителството. Те са си и основните принципи зад Монтесори философията и това са подготвената среда. Това означава, че в зависимост от това на каква възраст е детето ни, то има различни потребности. Неговите нужди се променят с възрастта. А децата са много първични, много по-близки, много повече усещат нуждите си и потребностите си, отколкото ние. Вече колкото повече порастваме, се научаваме да ги искаме, координираме с средата и така нататък. Като сме мънички и сега дошли на този свят, някакси сме много по-свързани с себе си и непосредствените си нужди. И тези нужди обикновено са свързани с природните нужди на етапа, на който сме в развитието си. Като става дума за тези съвсем базисни нужди от, примерно, движение на малкото дете, да започне да вижда, да започне да чува, да започне да усъвършенства сетивата си, да започне да усеща с ръцете си, те започват първото нещо, което пипат, е собственото си тяло, защото това е единственото, което могат да достигнат. Крачетата, после почват да лапат, пръсти, когато откриват, че това нещо всъщност може и тук има друго сетиво. И започват да изследват. И това нещо всъщност с напредването на тяхното развитие, те все повече и повече неща започват да откриват и всъщност да разширяват тая светлината. Ако смятате, че това съдържание ви е полезно, последвайте канала. Ударете по един лайк, защото често качваме такъв тип видео. Ще ми е интересно да чуя в коментарите какво мислите по темата.